Онзи ден в хранителния магазин страшно се ядосах, защото не ми приеха една рекламация. Уж си бях купил лед, а тези идиоти ми продали вода на купчета. Вижте сега колко успешна ще бъде една друга рекламация, този път в магазина за техника. Добър ден! Кажете, с какво мога да ви помогна? Искам да върна този телевизор. Значи купих го преди 1 година и откак го гледам, Левски няма победа срещу ЦСКА. Господине, това е абсурдно. Как? Абсурдно е, да. Фалихме толкова пари за скъпа селекция и абсурдно такъв скъп телевизор да ми показва такъв скапан футбол. Искам нов телевизор. Чакайте, бе, чакайте. Вижте сега. Дори да искам да ви помогна, не мога, защото виждам, че гаранцията отдавна е изтекла. Съжалявам. Абе не, вие сега. Значи, гарантирахте ми, че телевизора ще предава хубаво. Аз гледам само гадости. Убийства, политическа престъпност, ма най-вече кофти футбол. Разбираш ли ме ти мене? Добре, да не мислите ли, че за лошия футбол, който гледате, са виновни футболистите или пък треньорите? Абе, няма такова нещо, бе. Що футболисти се смениха, що треньори, Олевски, то си е също дередже, бе. Значи не е от футболистите, от треньорите, от този телевизор. Откакто купих този телевизор, Левски не само, че играе зле, а не мога да бие ЦСКА. Ма вие разбирате ли, че аз искам друг телевизор, бе? Ма престанете да викате, ще извикам охраната. Бе, каква охрана, бе? Човек е прав, ей Богу. Искам и аз да си върна моя телевизор по същата причина, ей Богу. Кой сте вие? Кой съм аз? Се ядосам. Аз съм собственика на Левски, Тодор Батков. Тодор Батков, бе! Чудих се, що играем зле, що не мога да бием вечния съперник. Що не случваме на селекция. То било въпрос на късмет. Ей Богу. Тия телевизори не били на кръг, ей Богу. Ма господин Батков, и аз това му казвам. Тия телевизори са ни на кръг. Точно така. Я ни дайте по един телевизор нов на нас двамата, да си купим по един. Ето, вземи. Няма проблем. Да. Ето. Да. Айде, приятел, да тръгваме и да гледаме червена котка да не ни мини път. Ей, Богу, айде.